приятели, в днешното видео ще ви покажа топ 10 странни ухи. Но за да ви е интересно това видео, трябва да се абонирате за канала ми, който е Firehorse и Андрословни храни, да лайкнете това видео и да се сабскрайбнете за моя канал. Благодаря ви, че ми слушахте. Надявам се да направите това пример 10. Е уха от сламки. Тази уха е наистина много странна уха, защото сламките са направени от тръби в различни цветове. Може да видите зад мен или около мен от различни цветове и през нощта има една голяма тръба отвътре, която свети. И тя се пуска и осветява всички други тръби в цветове. И цветовете сочат към земята и става много красива. Уха от диаманти. Тази уха е направена от пластмаса отдолу във формата на уха и са полепени съвсем истински диаманти. Обаче, за да се направи тази уха, е било супер скъпо. Но след това много хора са минавали да я гледат. Ето я, около мен. Тя е интересна с това, че диамантите, щом се доближиш до нея, всички хора са казвали, че щом се доближиш от нея, ти ослепява очите, толкова е била бляскава. Номер 8. Уха блок. Тази уха се нарича блок, защото самата уха е направена от стълбички. Ето така. Ето я. Зад мен ще я видите идеално как изглежда, нали? Много странно. От стълбички най-нагоре се едно се казва блок, защото в блока има стълбички. И така се върви. Тя е много интересна. Тя е включена в топ 10 странни ухи, защото е блок, се едно истински блок. Номер 7. Елха полулей. Елхата е полулей, защото отгоре е елха, а отдолу висят нещо като виси очици, много са сладички. Върху около нея има еленчета. Тя се намира в много известен ресторант. И тази уха краси целия ресторант, като го осветява. Има малко диаманти по нея, има гирланди, но и различни неща. Ето я, ще я видите. Наистина е красива също така и странна. 6. Елха въртележка. Тази елха е въртележка, защото отгоре е направена като планина с много изкривявания. А отдолу е съвсем въртележка. По принцип тя може да се маха и да се слага от мястото и слагат я на Коледа в центъра на Париж. Тя е от Париж. И е супер странна. Ако искате да я видите, ето я. В тази уха би искал да отиде всяко дете, защото не стига, че и въртележката се върти, а и ухата горе с въртележката и се едно си в рая, толкова е красиво. Номер 5. Е уха от топки. Тази уха всеки човек може да си я направи. Слагаш и фигурка на уха и улепваш с топки. Може да е всякаква, може да е с футболни топки, ако си фен на топки на футбол. Може да е баскетбол, ако си фен на баскетбола. Може да е коледна, както е коледна уха, нали? Тази уха всеки човек може да си направи, както казах. Ето я, зад мен ще я видите. Номер 4. Уха от дърво. Ухата пак може да си направи всеки човек, защото слагаш едно дърво върху друго. И ако сложиш колонки, мънички колонки, залепиш под дърветата, може да си украшиш с топчици и да стане като истинска елха. Също така може и с някакъв брокат да си украсиш. Ето я, ще я видите зад мен. Ето. Аз бих искала такава елха, мъничка да си я украся в стаята, би ми е красиво, но за съжаление не мога. Тя се намира, тази елха по принцип е измислена от Мексико. Елха междузвездни войни. Тази елха е междузвездни войни, защото елхата си елха, но те са сложили нещо като манча и глава на онзи черни от междузвездни войни лошия. Това беше тази